Юли от Варна и тези хора сме колеги и сме равни и правим нещо заедно, създаваме нещо, което ще бъде видяно от 11 милиона души в Щатите само. Take one. Юли Костов по Forbes и Nova. Макар днес той да е един от най-успешните българи в Холивуд, актьорството не е детската мечта на Юлиан Костов. В тинейджърските си години 10 пъти става републикански шампион по плуване. После учи международен бизнес, а 20 годишен се записва в школа за актьори в Лондон. С това стъпва на дългия път за развитие и професионално усъвършенстване, който го отвежда към голямото кино. За да си успешен българин актьор в Холивуд, трябва да си най-добрият актьор, който можеш да бъдеш и да се развиваш постоянно. Трябва винаги да слушаш какво ново излиза, да пробваш най-различни неща, за да можеш да развиваш себе си. Аз, примерно, съм екшън звезда, така че трябва да знам как да боравя с оръжия, с тези оръжия. Аз знам, че изглеждам като европеец. Тоест, I have to know how to speak it like a Spanish guy, or I have to speak like a British man. Всичките неща, като които изглеждам, трябва да мога да ги представя и езиково. Другата важна съставка за успеха му е, че проучва бизнес логиката и как работи тази индустрия. Да разбираш пазара, да знаеш как да можеш да се продадеш, може да се пускаш сам за кастинги, може да си намериш агент. Много пъти ми се е случвало да трябва да пиша имейли на 250 агенции, отнема 1-2 дни, от които ти отговарят 10, от които 5 с не, 5 с да. Те после оговарят срещи за теб с менеджмент компании или с агенции в Америка. В Холивуд, в кавички Холивуд, се ходи, когато си поканен. Именно правилата на шоу-бизнеса карат Юлиан Костов да мисли по-стратегически за своя път. Затова създава и собствената си продуцентска и мениджърска компания Jupiter Lights Productions. И я основах 2014 година, много в началото на кариерата ми, още защото осъзнах, че няма да има достатъчно възможности за хора като мен, затова аз трябва сам да си ги създам. И я направих, за да организирам кастинг директор workshop-и, в които аз да печеля от това и да мога да си плащам наема в Лондон, хем да избирам кои хората на това нещо. Така се случи и намирането на Мария Бакалова. През 2019 година, когато Мария Бакалова е избрана за Борат 2, Юлиан Костов не е просто организирал кастинга за Източна Европа, но с над 10 годишния си опит в сектора, знае кои са следващите стъпки. Той става нейн менеджер и част от компанията, която я отвежда до Оскарите. Трябва да наймеш публицист на филма, на който плащаш една торба пари, който измисля какви стъпки в следващите 3-4-5 месеца. Специално на Мария сезона на наградите беше най-дългия заради COVID. Така че бяха 6 месеца, които постоянно тя е подложена на стотици интервюта, награди. Трябваше да пишем речите й, за да са в еди колко в 45 секунди. Бяхме аз и текстописца на Обама, основните души, които занимавахме с това. Двамата основават и продуцентска компания за български и чужди филми. Освен това, Костов развива музикална рап кариера, режисира дебютния си филм, пише сценарии, прави обучения за актьори, а това му отваря нови възможности на конкурентния пазар. Има много стъпалца, така да ги наречем, в нашата индустрия. И за това е много важно ти да не си фокусиран в някаква крайна цел, защото никога няма да я стигнеш. Винаги, окей, взимаш Оскар и какво, после все винаги ще има Брат Пит, който е по-голям газар, така или иначе от теб. Поне моят начин е просто да живея мечтата си всеки ден, всяка година, с различна роля, с различен проект. Всяко едно от тези неща те води нагоре. По-рядко са ролите, които са достатъчно добри, за да можеш да ги приемеш вече на определено стъпалце, когато си стигнал. Но след някои от най-големите си успехи, като Син на друга майка, например, където имам главна роля, след него 2 години не работих. Може би, защото бях вече в по-горното ниво, обаче там конкуренцията е по-голяма. За тези роли си в конкуренция с тези актьори и тези актьори. Юлиан Костов не влиза в киното по случайност и не става звезда за една нощ. Всяка негова стъпка е търсена и добре подготвена, с което доказва и че няма невъзможни неща. Надявам се поне един човек да е вдъхновен от това. Поне едно малко дете, което за разлика от мен, когато започвах да съм актьор, нямаше да кажа има ли българи, които да са успели в Холивуд? Няма. Но сега има 2. Но аз вярвам наистина в нас, българите, в това, че ние сме изключително талантливи и единственото, което ни спъва е начинът, по който мислим за самите себе си. Че няма